Se va a dar. Направих ти потребител. О, викам, че ти направих потребител. Давай, видях, ако му спрях. А, добре, хубаво. Да, хубаво, ай, ще бъдеш. Ай. Ай. Удари много горе. Само това да не се откачи върти цялата лодка. Не, маничко е. Много горе удари. Просто... някоя стиричка към 2 кила пак, 3. Или някоя рофчичи към 4. Много хубава баба стира. Опа. Топът е голям. Голямо е много. На 30-я метър, тук съм на 47, на 30-я метър ме нацели. За сега идва, но се надявам така му да издържи, защото разви малко аванс. Бори се хайвана. Флуорокарбона се качи. Някой е рофус е това. Не е рофус, някакво друго е. Пак такова.